На провелата се общинска сесия в Кърджали бе разгледано искане на местната власт за актуализация на бюджет 2019. В началото на годината бе гласувано той да е 63 милиона лева, но сумата е недостатъчна според ръководството на община Кърджали и бе поискано общинските съветници да гласуват събираните средства от данък сгради, такса смет и моторни превозни средства, да отиват за издръжка, заплати и за дейности, за които община Кърджали вече е платила. От местната опозиция изразиха несъгласието си с мотива, че кмета и хората му продължават с порочната практика да се харчат пари, без да има ясна отчетност за това. Е пределно ясно, че разхода от 360 хиляди лева за пристройка за общинска администрация няма да се случи през тази година със сигурност. Защо не актуализираме капиталовия списък, като кажем, че няма да се случи и водоснабдяването и канализацията на глава Тарци? Това са близо 800 хиляди лева, които няма да бъдат дадени от бюджета, а са включени в капиталовия списък. Тази година по нищо няма да се различава от предходните. Това е модел на поведение на общинска администрация. Според мен порочен модел на поведение. Какви ще са последиците за данъкоплатците? За поредна година ги виждаме. Обещано осветление все още го няма. Четвърти мандат. Дупки. Кучета и задължения. 25 милиона. Критиките не засегнаха местните управници от ДПС, които от своя страна обещаха на колегите си, че ще получат отчет за разходите на по-късен етап. В крайна сметка актуализацията на бюджет 2019 бе приета, но само с гласовете на съветниците на етническата партия, опозицията гласува против.